Ето тук започва всичко. На Пикадили Съркъс в Лондон. Баща и син туристи виждат опашката, която се вие пред този ресторант. TGI Fridays, най-голямата по онова време верига в света. И решават да влязат. Още с първата хапка нещо се случва. Ражда се мечта. Младежът е очарован и вече знае. Един ден той самият ще отвори свой ресторант. Специално място, в което хората ще се чувстват хепи. Освен вкусна храна, там ще сервират и много усмивки и уважение и настроение. 3 години по-късно и 3000 мили по-далеч, ето тук във Варна, родния град на младежа, се ражда първият ресторант Хепи с 6 маси и общо 20 места. Годините минават, мечтата расте. Веригата вече има 25 заведения в България и Испания, а 15 поредни години Хепи е любимата марка на българите. За какво повече може да мечтае човек? И все пак има още нещо. Историята ни връща обратно в Лондон, в същия ресторант, откъдето всичко започна. За да видим, че този ресторант вече не е TGI Fridays, а Хепи. Звучи като приказка, но е факт. Както е факт, че на Хепи предстои да се докаже на най-конкурентната кулинарна сцена в света. Ще успее ли Хепи да спечели сърцата и на клиентите в Лондон? Отговорът идва 1 година по-късно, когато клиентите избират Хепи за най-добър ресторант на Лондон. Хепи се конкурира с 16 300 ресторанта, между които и тези на Гордън Рамси и Джейми Оливър. Победата е затвърдена и на следващата година. А през 2024 Хепи вече е най-добър ресторант не само на Лондон, но и за цяла Англия. И онази опашка, която младежа помни, отново се вие, но вече пред ресторанта на Хепи. И стига до Букурещ, където през 2024 се ражда първото румънско Хепи. Мечтата е сбъдната, но историята продължава. История, която пишете вие, клиентите на Хепи, ден след ден, всеки ден.